Благодарение, Духе Отче, Святый и Праведный, собрались мы во Привету и Господню, Твою народа, либо любой Сын, наш Господь и Спаситель Иисус Христос, погледи на нас през кръста на Исус, през жертвата на Божия Агнец. И помилвай ни, благослови ни, Господи, защото сме човеци, немощни, слаби, грешни. Молим Те, Господи, благослови ни. Знаем, Отче Святый, че много ни обичаш и затова даде Своя Син, за да умре заради нас, за да плати цената, за да ни купиш скръпта на Исус и да бъдем Твои. И ние искаме Ти да бъдеш нашия Бог. И ние да бъдем Твои люди, Господи, слава да бъдем името Ти. Господи Исусе, благодарим Ти за Твоята жертва, за търпението Ти. Благодарим Ти за любовта Ти към нас. Слава Тебе, Господи, благодарим Ти. Душе святи, животворящи души, животворявай ни. Алилуя, слава да бъдем името Ти. Господи, помилвай ни. Молиме Ти, Душе Святи, и пази ни да говориме, да проповядваме точното и пълно Христово Евангелие, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Когато има отклонения, молиме Ти да ни предупреждаваш, да ни изобличаваш, защото Ти отклонения понякога са фатални. Не допускай, Господи, в нашите събрания да се промъква друго учение, ереси, отклонения, насаждане на омраза между отделни християни, между отделни деноминации, защото ние вярваме в Бога на любовта, а не на омразата. Опази ни от духовна гордост. Опази ни, Господи. Ето ние ще четеме сега и ще разсъждаваме за последните времена, или първо за последните времена на Йерусалим и на юдейската държава. Дай ни мъдрост, Господи, да не се отклониме, защото това са неща сериозни и пророчества, които Ти, Исус, си изговорил и част от тях вече са се сбъднали и ние очакваме сбъдването на последните Ти пророчества, защото Ти си най-великият пророк. Амин. Между родените от жени и слава Тебе, макар че Ти поставаш Йоан Кръстител, най-велик пророк, ние вярваме, че Ти си най-великия пророк, като не отричаме и пророчеството на Йоан Кръстител. Господи, помилвай нас и родовете ни, и домовете ни, и родините ни, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, които са в чужбина, там бъди с тях, помагай. Те се намират в чужди страни, странници, Господи. Ето Израел се събира от 5 милиона, вече е на 8 милиона, а нашите българи се пръснаха по целия свят и това е заради греховете ни. Господи, смили се за народа ни, молиме Те, ето брат Христо предлага да се молим и за управници, за президент, за министър-председател, а и за ръкоположение за цар и неговото семейство, и децата му, и жена му, Господи, и внуците му. Помилвай ги, благослови ги, опази ги да не се отклонат, но да приемат Тебе началника на живота и да наследат вече живот. Благослови всички наши братни и сестри, които проповядват Словото Божие. Ние Те молим и за това събрание във вторник с брат Юри, но ето виждаме, че Той е пред нас. Казва, че се съгласява, сега се проповяда същите работи за джихадистите и ние не можем да вярваме на такива неща, защото знаем, че не джихадистите, а греха е виновен за нас и за целия свят. Да, Господи. И джихадисти се идват, защото ние не сме си на място. Да, Господи. Господи, благослови цялата ни страна, благослови християните в България от всички деноминации, православни, католици, евангелски християни, да си помагаме, да се обичаме като брати и сестри, тия, които насаждат омраза, ги изобличавай. Не искаме, Господи, присъединяваме се към Твоя професор Калин Янакиев, не искаме да ни правите мразещи християни, искаме да бъдем обичащи християни. Амин. Слава да бъде името Ти.
Бъди с нас и ръководи ни души святи, поклон на святото ти име. Амин. Ще ви ръководя. Амин. Слава на Бог. Господи, това за обичаш и християни, мразиш ти. Верна се, брат, те трябва така фидилка, подобна на пекарската, така се малко се възлюля. Едното блюдо нещо като ли черно имаше. Какво? Една фидилка така. Фидилка, че ние говорим, ама дали е така. Ние искаме да бъдем обичащи, обаче почваме да проповядаме омраза против другите и Господ ни те ги навези. Дали сме обичащи, християни и мразиш ти? И на мене ми се дават теглилка. Брат, мразиш ли християни като не христови християни? Не христови християни. Не може такова нещо. Ще бъде има такива мразички. Но да, такива ни правят, да. Велики Бог! Oh.
5-7-2. Колко? 5-7-2. 5-7-2. Разбиха ми апартамента и полицията дойде и каза, търсят плата. Е, викам, няма плата. Да, да, ама ти взеха монитора и какво там, и лаптопа, и пак ти взеха нещо. Те са го оплатили, отребили са ги. Те като не намерят нищо, чупат уредите. Те да ги други неща. Затова пише в Стария Завет, после там, в числа, как свещеници трябва да поставят Израиля. Първо да ги опази Господ, да им даде мир и да ги покаже милост, а не да им пожелава да ги убива. Аз нямам зла. Love.
Мало. И когато той излизаше от храма, един от неговите ученици му каза: Учителю, погледни какви камъни и какви здания. Исус му отговори и рече: Виждаш ли тия големи камъни? Няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонската планина срещу храма, питаха го на самия Петър и Лица, Яков, Йоан и Андрей: Кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде Белгия, когато всичко това стане? Отговаряйки им, Исус почна да говори: Пазете се да ви не прелъсти някой, защото мнозина ще дойдат в Моя име, говорите, че съм аз, и ще прелъстят мнозина. И когато чуете боеве и вести за войни, не се смущавайте, понеже това трябва да стане, ама той не е още края, защото ще възстане народ против народ и царство против царство. И на места ще има трусове, и ще има глад и смутове, и това е начало на бол. Но вие гледайте себе си, защото ще ви предадат на съдилищата и по синагогите ще ви бъдете бити, и пред управници и царе ще бъдат изправени заради мене, да свидетелствате пред тях. И от всички народи първо трябва да се проповядва Евангелието. Когато пък ви поведат, за да ви предадат, не дейте се грижи от напред какво ще говорите и не обмислите, а което ще ви бъде внушено оня час, не го и говорете. Понеже не сте вие, които ще говорите, а Дух Свети. И брат ще предаде на смърт, и баща чеви ще възстанат чеда против. Родители ще ги умъртвят и ще бъдете мразени от всички заради Моето име, а който претърпи до край, той ще бъде спасен. И кога видите замърсението, мерзостта на запустението, за което е казал пророк Даниил, да изстои дето не трябва, който чете не се разбира, тогава уния, които се намират в Юдеята, бягат в планините, и който е на покрива, да не слиза вкъщи, нито да вземе, да влиза да вземе нещо от къщата, и който е на нива, да се не връща назад, да вземе дрехата си, но горко на непразните и на кърмачките в ония дни. Затова молете се да се не служи бягането ви зиме. Добре. На два пъти ще го разгледаме, защото тази глава е пророчество първо за разрушаването на Йерусалим, а и второ за последните дни, затова следващия път ще разгледаме какво ще стане последните дни, защото има пророци и говоря, че преди да дойде Исус, преди да дойде голямата скърб, ние тук по-надолу ще говорим за голямата скърб, а тая е за скърбта на еврейския народ. В 70-та година, проче малко преди 70-та, 68-та година преди Христа, започва юдейската война. Веспасиан завладява много от градовете на Галилея. Завладява един град, проче някакво унищожава, така че остава само един човек в този град. Това е Гадара и аз вярвам, че този човек е гадаринеца, който Господ го освободи. А гадаринци го казаха да се отиде и той се качи на кораба и си замина. Много християни по същия начин сега не искат да чуят, но ще дойде време, когато ние които са го изгонили, няма да има кой да им помогне. Но в
1939 година умира Нерон и войските, армиите провъзгласяват Веспасиан за император. Войната я продължава, неговия син Тит, 1939 година, Йерусалим е ограден, но през това време апостолите и християните проповядват, че когато Йерусалим бъде ограден с войски, ония, които са на нива, да не се връщат в града, но да бягат, ония, които са на покрив, да не влизат вътре, да си взимат дрехите, но да бягат. И голяма част от християните са бягали в град Пела и са се спасили. И в тази битка крайна сметка стената е пробита, те сами си пробиват стената юдеите, за да излизат навънка и да воюват срещу римляни. И през точно този отвор, където те са пробили, се промъкват римляни и започва страшна сеч. Голяма част от тия, които са викали разпни го, са били разпънати на кръст. Йосиф Флавий говори, че това са около всичките дървета около Йерусалим, там към на запад от Йерусалим е било гора и сега е гора. Дървета са били изсечени и на тия дървета са били разпънати ония, които са викали разпни го, защото Исус казва на кръв, която пролива кръв и нейната ръка ще бъде пролята. И в 70-та година вече Йерусалим се предава, нали, Йосиф Флавий казва, че случайно хвърлена факла през един прозорец в храма е попаднала в склада за дърва, които дърва са ги употребявали за жертвоприношения. Дървата се запалило, там плава и храма и римляните, понеже храма е бил украсен с много златни орнаменти. И римските войници, когато се сринула храма, се обръщали камъните, за да взимат тия златни орнаменти. И това, което Исус го казва, тук се е изпълнило камък, върху камък няма да остане. Всичко се е сринало. Но Тит е заповядал да се запази храма, но да се срине стената и да се разруши целия Йерусалим, но храма да бъде запазен. Но войниците не са го послушали и храма е бил сринат. Защо? Защото Исус е казал, че трябва да бъде сринат, да не остане камък върху камък. Нали? Императорът заповядва храма да се запази, но храма не е запазен. Запазена е само една стена, плачещата стена, където сега евреите отиват и там има в кумите на стената, слагат своите бележки, ясно ви записах един долар списък за там, нали, служих го вътре Господи, ето тук е този списък, да ги благословиш тия моите брати и сестри и така нататък. И евреите също отиват там, молят се, но някои, нали, чувал съм такива, че когато отиват там при плачещата стена, Господи, нали, Йехова, този ли беше Христос или друг да чакаме, вече се разколебават, но пък от друга страна има такива фундаменталисти евреи, които те са с едни висулки, такива си навиват косата и с бомбета. И говорил съм там, али с евреите, вика, тия са страшни. Значи държа здраво на Моисеевия закон и ни на йота не мърдат от закона. Събота не се работи. Казахме и предупредиха ни, че като снимаме, може да ги разгневиме, защото събота не може да се снима. По тона на асансьора нямаш право да натискаш.
нямаш право да палиш огради и така нататък, излизат по полярите. Но това се изпълва по времето на юдейската война. Но преди това, още преди юдейската война, се изпълва и друго нещо. Християните започват да ги влачат по съдилища и един от тия, които ги влачи, е апостол Павел, един цар. Но по пътя за Дамас, какво стана? Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти, Господине? Аз съм Исус, когато ти гониш. Аз съм Исус, когато ти гониш. Така че некоя, ако гони мен и теб, гони Исус. Гони Исус. Когато директора на 6 септември ме гониш и ми пише заповеди, без причини, една-две заповеди ми намалява от 8 на 2 раздел, и аз отидах да го попитам, защо си ме наказал, кажи ми, за да знам да се поправя. Аз съм директор да наказвам, а ти оди се оплака където искаш. Викам, никъде не мога да се оплака, но искам да знам, за да се поправя, що ме наказваш. Един цигани ми каза, че си ме псувал на майка. Това е лъжа. И тогава, към аз съм християнин, такава дума в това не е излезла от устата ми, това е лъжа. Тогава сънувах сън, че Исус стои там на копитото и той ме гони по цар Борис улицата и аз бягам и извън се чува мощен глас. Спри да го гониш, защото ще умреш. Той се обърна, как ще стане тази работа, и пак ме погони. Аз напуснах завода и отидах да си смена там нещо, патрона за ключар един, а той ключар беше в партийното бюро на завода, работеше към Ковашкия цех. И току-що бех на... Но и той е напуснал и каза, знаеш какво стана с директор? Получи и партия. Не го гони, защото гониш мен. Който гони християнин, гони него. За да има предвид тия, които гонят християни. Но също това е вярно, че ще бъдете изкарвани по предуправители, царе, да свидетелствате за мене. Вие знаете, че апостол Павел, ние знаем неговите съдилища там, където го съдиха, пред царете и там един от царете, кой каза, още малко и ще ме направиш християни. И има такива още малко, които и сега има още малко хора, които казват, още малко и ще ти повярвам и ще стана християни. Но това още малко е много фатално. То е фатално за спасението на оне, който казва, още малко. Абе, още малко да си поживе, абе, още малко, па после ще... Абе, тога да си изкарам живота, па... И ще вика 5 минути, вика преди. 5 минути преди смъртта, вика, че се покая. Ама не знам, да ще смъртта. Нищо не знам, тия 5 минути, как ще ги изчислиш. Сега се покай, не след 5 минути. И ние се молим и за него, и за всички останали, които си мислят, че малко преди смъртта, че Бог ще даде шанс, нали, да са болни, да такова, да може да се покая. Само ние виждаме как става. Как падат хората и... катастрофи, загиват не един, не двама и за един миг се събуждат където не трябва. Затова ние сега трябва да се покаяме, нали? Аз съм и разказвал и за мене, че също са ми викали, са ме разкарвали и да свидетелствам за моята вяра и когато ме попитаха какво представя за теб вярата ти в Исус Христос, аз отговорих. Вярата ми в Исус е смисъл и съдържание на моя живот. И те си смяха след това. Викам, няма какво си, това е живот. Смисъл и съдържанието на моя живот е вяра в Исус. Вярам в Господ Исус Христос. Обаче казвам ви, че това слово е истина. Е това, което ви прочи Святия Дух. Аз съм го разказал много пъти, пак го разказвам, че самия аз се очудих
как тие думи излезаха от устата ми. Иначе никога, ако е с ума ми, никога нема да кажа тие думи, защото знам, че ще ги взриват. Първо си ми беше страх, когато застанах пред вратата. Господи, сега ако почна да ме подават от един на друг полицайите, но се помоли. Милиционерите тогава. Господи, ето тук ти си писал в 13 глава, че не трябва да мислим какво да отговаряме, а ти ще ни кажеш какво да отговаряме. Ето, влизам и моля те, нали, влизам аз там и ви казвам, нали, какво съм изживял. На вратата ми беше страх. Седнах на стола, двама следователи, стърни, като че ли имах чувството, че аз съм началник на държавна сигурност. Разберете, това чувство дойде в мен. И аз започнах да ги разпитвам. Аз да им задавам. Първият въпрос беше, имаш ли нещо против народната власт? Да, има. Мислите ли, че един човек, по-нормален човек, ще каже в държавна сигурност, като знае, че мога го вкарат мазето да го пребият от бой, само за тая дума? Да, да. Има. Какво имаш против народната власт? В единия случай уча да крещи там, па някакъв самолет минаваш. Е, тия самолети тук не намериха да фарчат, беше отворен прозорица. Какво имаш против народната власт? Българския, народната власт не е осигурила на българския народ Библия. Да чете и да се вразумява. Какви Библии, бе, какво искаш? Да напечатиме, да напълниме книжарниците с Библии и да развием такава религиозна пропаганда, че всички българи да станат християни. Това ли искате? О, ако това направите, цена няма да има. Викам, добре, вие против Библиите. Библията е лъжа. Измислица да експлоатират работническата класа и трудовото селячество. Буржуазия. Ама в тази Библия, викам, пише, не кради, не лъжи, не убивай, не завиждай, не пожелавай чуждото. А вие от милицията за противното ли сте? Разбирате ли кой говори при тях? Вие за противното? Па не сме за противното. Е, като не сте за противното, защо пратихте количевите брати в концлагер и един в концлагер? Ма как има ги братиме, те развиват трескава религиозна пропаганда? Има, нали, в България има свобода на религия. И е така. Добре, а ти какво ще кажа за червения звяр? Е, за това червен звяр още говорим и с брат Юрий, нали, той продължава. Ето сега пак е говорил, че ще бъде от джихадистите. Ама нема да бъде джихадист, бе. Нема да бъде джихадисти. Какво са ви оплашли тия джихадисти? Джихадисти. Ние не сме на страната на джихадистите, но тия джихадисти са ненормални. Вчера гледах един филм за тях. Значи едни райони, там където те имат голема територия, по-голема от Великобритания са завладе. Райони от хора, които са сиромаси, ни са джихадисти, ни са араби, такива номади некакви. И са им спрели водата, задобитаха и спрели са язовира, спрели са и водата, и хората, и децата, робът напукала се земята и пият кална вода. Е, това какви хора са джихадистите? Еми, зверове! Зверове! Варвари! И така, ние ще говорим и по-натам, нали, за кога ще дойде Исус, какво ще бъде, но това ми давам като пример. Не се страхувайте, ако ви извикат да дадете отговор какво вярвате. Обаче, когато да давате отговори, не казвайте, аз съм 50-ен и аз съм еди какъв си баптист, методист, защото това нищо за тях не значи. А казвайте, аз съм християнин. Аз вярвам, че Исус е Син Божий. Аз вярвам, че майка му, света Богородица е девица, го е родила. Казвайте това, което е Евангелие. И тогава Господ ще ви пази. Ако почне да защитавате някаква деноминация и нещо такова, няма да ви пази. Защото вие не защитавате, вие не трябва да дадете отговор за
вашето верою, както каза на Димчо баща му, не баща му, а дядо. Вие знаете отношението на моето към вашето, моето отношение към вашето верою и видя с очите си, видя жена му, парализирана, болна от рак на корема, с ръцейки, лежеше труп на леглото. Тя не можеше да мърдне. Молихме се, Димчо каза по време на обща молитва, каза нещо се наелектризира стаята. Усещаш ли го? Викам да, усещам го. Наелектризира се стаята. И тя казва, и аз го усещам. И щом го усещаш, блага се казва. Блага, дай си ръката. Ставай! Ма кой иска, не мога да стана. Ставай, ставай, ставай. Щом си го усетила, то вече действа върху тебе. Ставай! Тя е тук на леглото, мъже от там гледа из вратата отворени и наблюдава. Да, не смеете, влез. И аз панаха, тя слезна, е така се поразплати, тя много време не е ставала, не може да пази рурове си, стой малко така, тръгвай сега, аз се вода за ръка и я пуснах. Викам, давай, обикали. Димче се обърна към него. Дядо, видя ли какво направи Господ с Бал? Виде ли бе? Абе, повярвай, ела да се помолим и за тебе, Господ, да ти спаси душата. Вие знаете какво е моето отношение към вашето верио. Пум, затвори го. Какво направиш? Гледат и не могат да повярват. Какво ще направиш с такива? Нищо не. Нищо. Казваш им и то. Избора си е него. Но ние трябва да кажем, ние трябва да направим това, което от нас се иска. И така, ония човеци в Йерусалим, които са послушали Исус и не са се връщали от полето да влезат в Йерусалим, за съжаление, това е станало на какъв празник беше, на Паската, когато от целия свят е имало юдеи, дошли да се поклонят. Това е Йерусалим. И затова са се задръстили много хора и са загинали около 1 милион, 1 милион и 100 хиляди, някакви дни такива, изчисляват, са загинали в тая юдейска война. И войната е продължила след това с другите, след Римската империя, на селепките, империята и когато видите междустана за постението, това е Епифан, това е един от четиримата помощници на Александър Велики, нали, той завладява Йерусалим и където е храма, принася свиня в жертва, за да оскверни мястото и да озлоби евреите срещу себе си. И той за него има в Макавеите писано, там може да прочетете, че е вършил страшни зверства, бесила е деца, избивал ги е заради това, че са обрадани, че държат своята си вяра. И сега той Епифан не е правил разлика дали е евреин, дали е потомък на дали измалкани, дали е арабин, дали е потомък на Исаак, на Измаил, що ме обрадва, трябва да бъде ликвидиран. Това се е случило, но това е първото зло. Това е първото зло, което се е случило с Израел. И то се е изпълнило. И то се е изпълнило. И то продължава да се изпълнява, че целият свят не целия, сега не съм против Израел. Сега вратите на Израел са отворени, може да отидете. Ние благодариме на тия, които благодетели, които
ни пратиха в Израел с сестра ми да обиколиме, да видиме тия места, където ние и четеме, за да видиме, че те са действителни, че те са реални. Благодариме на Бога и на тях. Пожелавам ви и вие да отидете, и вие да видите там, където е била разпънат Исус, там, където е плачещата страна, която единствено е останала от целата стена. Нали, те нас не водиха интересно и там при една от вратите, че той е направено така, че вратата, примерно, е тук, една от вратите на крепостта, обаче вратата, като се отвори, тук има друга страна. Нали, това е, ако разбият вратата, да го прат в друга страна. Така са го направили, че е непревзимаемо, обаче няма непревзимаемо, когато Господ каже да падне тая стена. И три години зилотите се бранят в една местност, и ходихме с сестра ми, ходиха там Масала, една планина, която е било отгоре, и те са били с скали, там ни закараха с вържена линия, скали, римляните са правили такива, засипали са с земя, за да могат да се изкачат догоре, и зилотите дойди, и това е 73-та година, след Христа, пада, Масала пада и с това пада последната съпротива на Израел срещу римляните. Защитите на Масалата са имали храна и вода, там не знам откъде има такава вода, Господ сигурно е наредил, на върха горе на планината тече вода. Аз пих 2-3 пъти от тая вода. Извор горе на планината. Това някой казваше за нали, как Господ е наредил, нали, нека спор имаше, че водата си тече надолу, и тече надолу, ама се отгоре има да тече. Ама не, то вика от снега, ама там нема снег, там е пустиня, никакъв снег няма, и горе, навърха, чешма и вода. Всичко е имало, сега са открили там, нали, складове за храни имало, и накрая вече не могат да издържат. И всеки един е трябвало, всеки израелтянин, те са една секта зилотите, които те се още, когато беше Исус, се бунтуваха срещу римляните, е трябвало да убие жена си, децата си и себе си. И когато римляните се качват горе, намират мъртва Масала. Само измрели хора и там императорът се е панал за главата. И такава е последната ужесточена съпротива, но въпреки геройството им, въпреки саможертвата им, изпълнява се това. Какво каза Исус? Иерусалиме, Иерусалиме, колко пъти исках да се събера чадата ти, както кокошка събирах пилците, но вие не рачихте, вие не искате. Ето, дома ви остава пусти. И домовете останаха пусти в Израел. И това се изпълни, това слово се изпълни, което той изговори. А ония хора, които са го послушали, които са послушали християните и са послушали апостолите, те са минали от другата страна в Йордания, другата страна на Йордан и запазили живота. Те са останали живи и здрави. Тие евреи, които са повярвали. И така еврейският народ е разпръснат по целия свят. И в Александрия, ако не се лъжа, имаше някакво свидетелство. Голяма част от тях са били продадени роби. И на един пазар за роби са се продавали 10 евреи за един сребърник. За да си спомнят как са продали Исус за 30 сребърни. За един сребърник са ги продали. И оттам какво става с тях? Пръснати са по целия свят. Имало и в
Германия, и в Русия, и в Полша, и навсякъде по целия свят. Но изпълнява се друго пророчество, което ние четахме в събота, ще ги събера от целия свят и знаете какво пише там. Евреите ще се съберат в Израел до един. Няма да остане един по света. И когато аз първият път бех и ги питах колко са евреите, казаха, ами сега сме 4-5 хиляди. Онзи ден сестра Поли провери колко са? Хиляди? 8 хиляди. Милиона? Милиони. 8 милиона. Бяха 4,5, сега са 8 милиона. И продължават да се заселват и да идват от целия свят. И нещо ги кара да се заселват. Там говорихме предния път с един полковник, той е български еврей от Ямбол. И казва, не може да си представиш какво нещо става. Трябва да си върва. Трябва да напускам България. Там полковник от българската армия. Там е полковник от еврейската армия. Трябва да отида там. Лошо, зло, не знам какво. Има някакво брат Иво и казах, че има нещо, той ще ми го препърне, как са бегали от Русия и са отишли и сега свидетелстват някакви стари жени, които тогава са били деца и отиват там и ги хапат комарите и това е било, всичко е било плата, всичко е запустяло. Нали? Обаче те искат там да бъдат, там в тия места и там ми показаха Тел Авив е било плат. И казаха, че там са саднали някои евкалиптови дърчета и тая жена в това предаване казва, караха ли да садим едни дърчета там за пресушаване на блатата. И тия евкалиптови дървета грамадни са измукали блатата и вече там на това място е Тел Авив. Тел Авив било блато. И всичко се култивира и се обработва и тогава по това време вестниците в Израел, телевизията говори, включен е договор между Израел и България, България внася слънчоглед от Израел. И тия еврейте викат, ама толкова не може да се насадите слънчоглед, ама до там не сте докарали. Ама ние сме вика, Израел е територия колко Ямболски окръг. Колко един окръг, толкова сме. И ние да ви внасяме слънчоглед. Като знаем каква Добруджа и каква пловдивските там полета и тия да не може да си насадите слънчоглед, ами от нас ще имате слънчоглед. Еми такава ни е управлията наша. И така тия събития камък върху камък се изпълни. Това пророчество на Господ Исус Христос се изпълни по това време и то се отнася за това време. Не се отнася сега. По-надолу ние ще четеме следващия път, нали, втората част, за това, което ще стане последно време, сега, когато ангелите ще съберат всички свои четирите краища на земята, но това ще говорим следващия път. И тази теория за грабването не може да издържи, защото има, ние го говорихме, това ще го намеря да го прочета. Първо, това е за племените и житото, първо ще бъдат събрани кой? Племените. Ще ги свържат на стопи, ще ги хвърнат в необясим огън. И тогава ангелите ще събират житото. И това учение за грабването на християните преди голямата скърб не може да издържи, защото мисля, че първо племените ще събрат. Плевените са. Другото е, ама не, те заради избраните. Заради избраните, и някои казват, избраните са евреите. Те ще останат избраните да се мъчат, а па ние ще отидем и отгоре ще гледаме как евреите се мъчат. Ама Господ ще ги защити. Така, достатъчно ще се молиме, нали, да не се разширява, като има и такива предложения, мога да не се обличаме, но ако имате въпроси по тия
неща тук ще възстане народ против народ, така е било. Големи бунтови възстане имало по цялата Римска империя. Имало е също така земетресения в Израел. Имало е и земетресения по целия свят, но има едно нещо, което Господ предупреждава, че ще трябва Евангелието да се проповядва по целия свят. Да се проповядва, да не остане никаква държава, племе, народ, които да не са чули Евангелието. И сега има телевизия, има интернет, всяко племе, народ и език може да си пусне и да си чуе Евангелието. Да чуе за Евангелието. Аз съм чел преди години, преди 40-50 години, когато се проповядваше това слово, че в Афганистан няма нито един християнин. И там никакъв мисионер не може да пробие. Там не може да пробие никакъв мисионер. А сега? Сега има християн. На Митко Куличев, жена, дъщеря му, преди в Афганистан. Една християнка. И верно казвам, че там е страшно, ужас. Но Китай, Тибет, навсекъде. И няма, айде да се смириме над него. Ало? Да? Да? Верно, ти ли? Добре. Айде, по-често. По-късно ще ми това. И така Евангелието трябва да се проповядва. Не може да не се проповядва. Каквито и вини да станат, каквито и катаклизми да станат, Евангелието трябва да стигне до всеко племе, народ и език. До всеко племе по лицата на земята. В Африка, там при индианците, може да сте чели книгата Алука, където мисионерите навлизат дълбоко в джунглите на Бразилия, убиват мисионерите, но жените им остават и чрез тези жени Евангелието се пръска и това племе се обръща и оттам и от индианците ще имат спасени. Няма само ние, българите, да се шириме там, или апостолите, да знаете, че има апостолска църква, аз няма да това крия, да не говорим истината. Сестра ми знае как се казваш, забрави как се казваш тая. Снежана. Снежана ми писала едно писмо, дълго, 4-5 страни. Брат Петре, ако ти не станеш член на апостолската църква, няма да влезеш небесното царство. В небесното царство ще влезнат само членове на апостолската църква. Аз ви говоря пред Бога, това сестра ми знае писмо. И аз ви говоря. Снежке, няма ли да ви бъде много широко там, само апостоли? Няма ли да ви е много широко? За съжаление, това продължава това движение, апостолска църква и само апостолите, и те какво кажат, нема, запомнете, от мене е друго, ако забравите. Чуете ли некои да ви казва, само не му вярвайте. Думата само употребяване, не му вярвайте. Защо? Защото е лъжа. Защото писанието казва друго. От всяко племе, език и народ. От всяко племе, език и народ ще има наследници в небесното царство. И китайци, и джихадисти, ще има и джихадисти, те ще се обърнат към Бога. Ще има и турци. Мен е тази Сабина и се обади по телефона. Брат Петре, кане ви на конференция, християнска конференция в Измир. Заповядай, тук има Евангелска църква, заповядайте, съберете се няколко души, дали моята дъщеря е туроператор, ще ви уреди, ще ви докара тук до Измир на конференция. В Турция има Евангелски църкви.
има православни църкви, в Одрин има, в Истанбул има, има християни. И може да караме турците да ги елиминираме. Не може. Ние си говорихме с брат Иво преди малко, аз му казвам, така бех настроен срещу турците от малък. Турците са такива зверове, те са такива, те са и в тебе омраза срещу турците. Защо? Защото не са такива. Омраза срещу арабите. Аз бех настроен срещу арабите, че те са най-големите врагове на Израел. Обаче като отидах сега този брат Юрий, вика, не е така. Как да не е така, като аз съм го изживял? Отивам в Кайро, ремонтираме там един 4-7 мотокара, разглобихме и на обед сме населени така. Е така, както сме тук. И аз изведнъж питам. Абе, имам един въпрос към вас. Абе, вие защо мразите евреите? И те като почнаха да се... Абе, кой ги мрази евреите, бе? Кой ги мрази евреите? Вие, арабите, мразите евреите, бе. Ма не ги мразиме, бе, човеки. Не ги мразиме. И ми обясниха така. Знаеш ли как е при нас? Военните заграждат един квартал с коли, с автомати и ловят всички мъже. И ги закарват в казармата. Обличат ни, дават ни по един автомат и викат, отиде там, ние са ми врагове. Аз не вярвам, че са ми врагове. Обаче това е истина. Това е истината, ви които. Беги там и са, бийте съседи, които. Ние направихме, ето казвам ви го, един Атанас, абе вика, не им вярвам, че не мразат евреите. Трима души бехме такива сервизни техници и той каза, сега ще направим, вика, един опит в един магазин. Ти застари, вика, до вратата. Он е там, кой беше, как се казва, ще забрави, който вземе метод да застане на касата. Аз ще отида, вика, там на опашката, да видиш какво ще стане. Отива той там и казва. Ние сме, само че друга дума казаха за евреите. Юдеи ли? Сионисти ли не казал? Да не е казал сионисти. Сионисти. Друга дума, ние сме, вика, евреи. Вие да видим как ще реагират. И те се усмихнаха, хората гледат и наредни са на опашка и продавача казва. Евреи ли сте? Имате ли пари? Аз тук продавам румънско сирене. Ако искате, там наредете се на опашката, ще ви дам. Но ако нямате, няма да ви дам. И да сте евреи, вижте. Нито се оплашиха, нито се разтрепераха. Ето това аз ви го казвам, пред Бога ви говоря, че хората се усмихнали и какво казвате. И сега в една опашка там набила и да дойде някой да каже, аз съм джихадист. Нали? Аз съм джихадист, дайте ми сирене без пари. Няма да ти дадат. Веднага ще извикат джипите. Веднага ще извикат джипите с пет стрелата. Е, нас не ни арестуваха там. Али ние мислихме, че ни арестуват. Без да знам това между другото. Една гюрантия се дига там на едно место, тук пък от бурката и аз отидам да видя какво е. И... А то било сватба. Такава сватба. От една страна един клуб жени, от другата страна мъжете пеят, играят, какво правят. И он ме пита търговския пред, къде ходи бе? Абе викам тук при някаква свада. Абе ще те отрепат бе. Абе няма да ме отрепат. Защо ще ме трепат бе? За какво да ме трепат? Ма как смееш да говориш с тег бе? Те ги е страх да отидат при арабите, страх ги е да отидат да говорят с тег. И в крайна сметка, ето това ви казвам, какво са гледали в мен? Нали, какво са забелязали? Но аз си седа в канцеларията и пристига Самир и ми носи един такъв папер, голем. Другия носи грозен. Я казвам, за кого ги носите бе? Аз да не съм родилка. Вика, ние познахме и разбрахме, че ти си човек на Аллах. Как се познах? По това, че не ги мразиш, по това, че не се страхуваш от тях. По това, че говориш с тех като човек с човек.
И те са човеци. Познахме, че ти си човек на ова. Как познахме? Арабина, ако му станеш приятел, си му приятел до живот. Аз съм живял в арабска държава и знам. Еми, аз отидах там като техен приятел, нали, да им помогнем да разберем откъде идва проблема, нали. Но сега срещу мене се натига там, ти говориш глупости, ти си говорил лъжи, че Тодор Живков те е изпратил в Египет. Ама не ме е изпратил Тодор Живков, но Бог употреби Тодор Живков. Тодор Живков отиде на приятелско помещение в посещение в Египет. И Януар Садат го завежда на пристанището, товарят български мотокари и техниците не могат да ги подкарат. Не върват. И той се обажда на министъра на машиностроенето, той на генералния директор на Балканка. А аз се помолих и казах, Господи, искам едно место, където ти си го гледал с твоите очи и са ходили там твоите крака, аз да отида и да видя едно такова место. И забравих там. И си отидах на работа, разминахме се с един от директорите Цонев и Цонев изведнъж се обърна. Федре, заповядайте другата. Веднага трябва да заминем за Египет. Голем гаф е станал там. Бързо трябва, викам, за колко време? За 15 дни, защото Леля ми беше жива, при мен живее, викам, стара жена от 70 и няколко години, няма кой да се грижи за нея. За 15 дни ще изкарам. Качиме на Волгата, спиха ми някакви такива инжекции, там има някакви такова болести. Айде на летището, я заспах в самолета, и се унасам така, събуждам се и трябва това хладилник да взема да го изсвърва, защото много мучи, а то мучат самолети, аз си мисля, че двигател си хладил. Събуждам се, отивам в Израел, седех 15 дни в Израел в Египет, седех 15 дни в Египет, прибрах се, а той отново ме среща и вика, пак трябва да отидем. Защо? Ма защото това сервизният техник Виктор, ти го познаваш Виктор, докато аз бех там, той си взимал отпуската и дошъл в България. И като идва тук в България, другарите от държавна сигурност му казват, ти повече не можеш да излизаш чужбина. Защо? Защото на жена му, братовчетка, нейния там син ли, дъщеря ли, на жена му, на братовчетка е избегал на запад. И заради тази работа Виктор тук. Ама всичко това Бог го прави. За да мога аз да отида там. Той Виктор не мога да го разбере. Той мисля, че го правят или заради мен, или аз имам човек. Че си връзка. И отивам 4 месеца отново в Египет. Но с лизането на летището вземах една карта на Хайл и на Египет. И с лизането ми едно зелено петно, там на английски пише място, където е живяло Свято семейство. Място, където е живяло Свято семейство. И аз си помислих, сигурно на Мохамед, някои братовчетели, някои родини, някои мюсулмански свети. И после разбрах, че в Кайро има 8 милиона християни. Запомнете го това, гледайте да там. Сега Кайро, Египет, те са врагове. 8 милиона наши брати и сестри в Кайро. Не само Кайро, в Египет. И след 4 месеца, един ден, реших да отида на това място, където е живяло Свято семейство, за да видя на Мохамед ли са роднини, такива исламски светилици. И когато отидах, видях, че това е една Копска църква, под мазето и снимат с кинокамери, штракат, снимат с... Взимах се една брошурка, знаех малко английски, но интересно това, че с англичанин, ако говоря, нищо не мога да се разбирам. С арабин, ако говоря английски, се разбирам. И какво става?
и почвам да чета, че там, на това място, когато Ирод е подгонил да избие младенците, Йосиф, ангела му казал, вземи Мария и детето и бяга в Египет и отишъл при свои сънародници. Там се е намирала синагогата на евреите и той отишъл при своите сънародници. И аз съм видял място, където тя Мария носила Исус там по градините и обикаля градини и сетих се тогава. Господи, благодаря ти, че чу гласа на молитвата ми. И няколко дни след тая история, дойде заместник генералния директор на Балканкар, Георгиев се казваше, и казва, не отговаряш на две условия. Не си партиен член и не си жена. Но мислихме кой сервизен техник да пратиме тук, най-подходящия си ти. Искам да ми дадеш отговор. Искаш ли да останеш тук сервизен техник? И аз отговорих. Ако ме оставите, искам. Ако ме върнете, не искам. Абе, чуваш си, бе, братовчени, трети, четвърти ми въртат по те. Абе, уреди нещо в чужбина, на замина, там да изкарам някой. Аз съм ти дошъл, заместник генералния директор, да видя, ако искаш, ме остави, ако искаш, ме върни. Ще ти благодаря и за едното, и за другото. И вечерта дойде там заместник, пък заместника на посланника, каза, цял ден българите в Кайро коментират твоя отговор. Ако искате ме върнете, ако искате ме оставете. Ама това е най-добрият отговор. Защо? Защото е Божията воля. Но ме върнаха. Защо? Защото видях това място, където Исус е бил като детенце. То за това съм пратен там, не заради мотокарите. И за това ви казвам, оставайте се в ръцете на Бога, вярвайте и се не бойте, че Господ е мощен и силен да опази своите си. И тук брат ще предаде брата на смърт, ще възстана чада против родители, това се отнася и за тогава, и за сега, защото тогава, ако някой каже, този човек е християнин, те ликвидират и му дават къщата на него. А след това не е ли било същото тук в България на времето? Знаете ли, че някои хора, аз знам, съм ходил в домове, където са били еврейски къщи, еврейски домове и са ги предали, че са такива елинаки, те са ги ликвидирали, те са настанени там. И съм се родили, са кати деца, парализирани деца. Yeah. И когато питаме, този апартамент, откъде го е, той е еврейски апартамент. Вземахме го по втория начин. А втория начин го носи проклятие. Проклятие. Добре, сега ще се молиме, ако има брат Христо въпроси. Петко, обади се Бойка. Моля? Бойка се обади да се молим за нея, защото ръката не е заздравявала. Нали щупила се ръката? Де, си чупи ръката, сега не... Тя я изнасилила нещо, е работа. Не, защото има и тя ръката. Аз си пороза. Добре, добре, се молим за Бойка. А, кой е дошъл? Тени, добре дошъл. Хе-хе, моя сладост. Вече не се плашиш. За тази жена с неоздравялата ръка, една стара кола с манивела. Стара кола от началото на 20 век с манивела. Открита. Бойка има, Панчо вижда, че върти манивела. Не, не върти манивела, просто колата има манивела. А има само манивела. Има някаква стара връжда, трябва да се помири. Чита, че правят магии, много хора, братя, особено сестрите, правят ми магии, обаче магиите не могат да ни фанат, ако ние сме ви справили. Никакви магии. Магиите са
сестра Цецка знае, нали, правили са магии, какво става с магиите, нищо не става, ако ти стоиш в вярата и си в... Каквото и да те правят, каквото и да те сега на Пенка Желева се обадил сина и от Швейцария да се молим за него, защото е омагьосан. Сега той си е зарезал жената, фанал се е с некоя мадама там и сега разбрал е какво е направил и сега не можел да се откача от нея. Тя ме е омагьосала. Еми, каквото те е омагьосала, оди си при жена си там бе човек. Какво те е омагьосала? Те да знам. Сам си е предоставил. Ами... Сестра Нина. Нина, какво става с очите? С очите ми става, защото тя не е добре, за да се подложи на операцията. Днеска съвсем внезапно получи бъдещна криза с много тези болки. Много че се дава лимдърби и други неща и така нататък. Така че нещата са много комплицирани. Не знам да остави друго обочене и така. Добре, Господа се спили за нея, тя имаше висока захар, нещо. Имаше гранатията, високо кръвно. И кръвното, метрикалното, но сега тези болки някакви внезапно така я... Милост, Господи, там и трагедия с... Аз окото ми се кое обичко, защото не е годна операция. Но се подготви за операция, кажи. За сестра Петя от Стара Загора, да. Дискова херния и слабост в краката. А пък за... Това е майката на... Силвия. За Силвия за щитовидната жлеза. А, Силвия, сестра Петя и е махната изцяло щитовидната. И тя пък с дискова херния. Много тежко не може да ходи. И сестра Мария Паркинсон. Доста тежка форма. На Диана майката. Мило за тия майки, да ви бъде. Може ли за здравия успех и за късната сила, по-моему, и работа сега? Аз не те чува, ела по-напред. Така, здравия ми, да. Успех и работа си намеря. Да си намериш работа? Да, ето. И добре, Панчо на Трайбо, господи. Ето къде там. Добре. Как се казваш? Борис. Борис? Добре, Борис. Да. Здраве и целени и работа. Да. И едното е по Божията воля и друго. Кажи, не, за тебе си сцени, сцени. Страхи ми. Аз искам да благодаря на Бога. Големи ми към благодаря за Жорбина да работи. Пристигване с благополучно всичките с него приятели. Бог да ги пази и да ги напусти и постигнете. Благодаря на Бога, че са постигнали това. Добре, нека други да благодаря. А за Димитър да се помолим. За? За Димитър. За Димитър ще се молим, докато се освободи съвършен. Ами добре, ако няма да са... Да благодаря на Господ. Аз първо искам да се извиня, ако е трябвало да се обадя на братя и сестри във връзка с днешната сбирка, но пътувах последните 3 часа и половина преди да дойде тук и нямаше възможност така. На едно местенце и изход от една бензиностанция, един без да се огледа, че минават коли, тръгна да прави ляв завой и щях да вляза върху него. Да. И в последния момент аз заобиколих така много встрани от там левия банкет. Добре, че нямаше отсреща никакви коли. Това беше точно там мястото. И благодаря на Господ за всичко това, което безпрепятствено всъщност стигнах до тук. И още много такива неща. Ние някои ги регистрираме, някои не сме в състояние да ги изхванем, Господ. Благодарите на Бога, молете се, когато спътувате, молете се, когато тръгвате на път. Сега искам нещо да се извиня за миналия понеделник. Нали миналия понеделник ви казах за лайната на преображението, че пророк Илия и Моисей са възкръснали в прославено тяло. Обаче
Нема информация, че са възкръснали. Но аз вярвам, че те самата дума възкръснали, нали, не е трябвало да я употребят. Но аз вярвам, че те са били в прославени тела на планината на Преображение. Защото Илия е грабнат така, без да е умрял. Но той на небето не яде и не пие вода. Той там е с преобразено тело. Той не може да е с друго тело. Знаете ли защо? Защото това тело ще изгори. В Божието присъствие ние като факли ще изгори. Затова и той, и Моисей са показани отстрани, че разговарят. Той е символично, че Исус е изпълнението на закона и на пророците, но това нещо за Бога е много лесно. И аз вярвам, че Света Богородица също се явява с прославено тяло. Макар евангелистът да не вярва, защото се е явил къде? В Мексико, в Подгорие, явява се там с прославено тяло, цялата свети глести и това, което каже, се изпълнява. На децата в Португалия, за Втората световна. Дойде ли Втора световна? Стана ли страшна на касапница? Да се молите за Португалия. Ами аз го вярвам, че е така. Че тя е в прославено тяло. А не е такова тяло като нас. Но сега днеска четах нещо, гледах по телевизията, много се прославяше една московска матрона, която пророкува какво има да стане. И тя пророкува, че в феврари месец 2017 година ще стане световна война. Феврари минали? Станали? Не стана. Разбрахте ли? А много хора, ти чули за матрона, чули, знаеш ли в Русия какво става? Тя изобличила Путин, тя направи. Не знам кой е направила, но прочетах. Това е друга матрона обаче. Моля? Това е починала, тя е светица. Това е друга матрона. Това е Елина. Светица и когато отдавна жива. Може ли светица да кака феврари? Ама тя е отдавна и починала. Ама сега е имало нова матрона. Да не смея хората, че те са две. Тази сега е. Сега е. Е, да, да има Илия и Свети Илия, но тая, която сега говори, тя си говори и те са я снимали. Горко на света за феврари месец 2017 година, горко, и виждам страшна касапница и цяла Европа. Е, мина ли феврари? Мина. Значи пророчица ли? Ами не е пророчица, и какво толкова има да говори? Това не е матрона тази, която е светицата, нали, за която става дума, нали, че тя има икона на нея и така нататък. Това е жена, която сега се допитва. И Путин се допитва, и правителството. Ама като е казала нещо, което не е верно, какво повече се допитвате? Какво ще се допитвате повече? Има частична касапница. Моля? Терористичните актове са частична касапница. Панчо каза, че е познала, защото имало терористични актове в Ница, в това. То винаги си има, Панчо. Е, слава Бога, не е. Аз казвам, че има частична касапница. А, частична, да. А, частична, да, но световна война. Добре. За сестра Гинка. За сестра Гинка. Ето я се страни. Дето, нали, тя преди това говори. Да. Тя ли говори? Да, има нещо. Един част от танк се вижда, който се движи. Част от танк. Вижда се как веригата му се движи. А за кого е това? За Божедар Големи Мишно, който се мина за чужбина. Заминал е за чужбина. Добре. Слава Богу, пристигнали сте, установили. Господ ще го пази. А танка е? Той е танк, е Святия Дух, не бойте. Добре, ще ви седим. Аз искам да благодаря на Бога, че операцията мина да, някъде към 3 часа някъде беше операцията, аз директно в Бирлофик, че сега. И така вече почти излезе от обойка. И просто да се благодаря на Бога за Божествения мир, така, който имах целия ми престой така в Пирогов.
и така да се молиме наистина. Сега той от петък фактически до сега и операцията е така, нито е вкусал цигари, нито алкохол. През нощта, тази нощ е имал така атаки. Искал е да махне там тези железа и това, което нали, предварително преди операцията е трябвало да опъват крака. И веднага нали, са му сложили там някои инжекции, не знам какво. Но наистина така Бог да го докосне и за възстановяване след операцията. А как е станало блъснато и кой е станало? Ами, с колелото е бил по тротуара и две буклуджийски кофи е имало на тротуара и с кормил, с самия волан така на колелото, е колелото е закачил, да. И оттам от тротуара пада на платното и не точно тазобедрената става, бедрената кост е по-скоро. Да. Така поне сега. Значи, когато го докараха, така поне видях повечето превръзки са там, не нагоре към бедрена, към тазобедрената става. И така и аз така постоях за малко и побързах да мога да стигна до тук. Събориха ми и ми изчупиха кубичната кост. Без гипс, без нищо ми зарад. Аз бъркаха диагнозата и казаха, че ми няма нищо, аз не може да чета това. Ами той не е изправил се, но след това е паднал и тогава хора са го дигнали. Да, и за това... Ще молим да зарасне всичко нормално. Така и наистина Бог да го вразумява. Да, защото месец и половина, понеже помогнах на едно момче, имат проблеми в семейството, 4 деца са, той е мой възпитаник и не може да го оставя на улицата, бяха го изгонили приятела на майка му вкъщи и така и той, не знам нещо, му беше ядосан на момчето. Месец и половина въобще не ми говореше и ми пишеше само бележки. Това искам само да кажа, че в петъка той ми пише сутринта нали, бележка, че от 2 месеца не съм пил никакви лекарства и не знам какво, благодаря ти, бях му купила, имах така на сърце, му купих едни джапанки, благодаря ти, тъмън са ми, но не съм пил много време лекарства и нямам крака за тези джапанки. И всичкото това се случва вечерта, при вечер. Аз в момента бях на една конференция християнска в Банкия, и ми звъни по телефона, до този момент въобще не ми говори, месец и половина близо, изобщо не ми говори, но ми се обажда по телефона и аз веднага тикам и той ми казва, паднах с колелото, не мога да стана и сигурно нещо е счупено. И след малко нали вече пак така, да. Ами от бърза помощ, да, от бърза помощ казали, че 2 часа, след 2 часа могат да дойдат, когато са се обадили. След 2 часа. И тогава вече нали, се обадихме на сина ми, защото аз не бях в Обеля, в Банкия бях и нали, в момента и той веднага с колата сина ми го е закарал. Много време нали, вече се загубили така по кабинетите, но чак 12:15 някъде през нощта тръгна беше хирурга в сина ми. Но това ми направи впечатление, че на бележката през деня, преди обяда някъде беше написал, но нямам крака за тези джапанки. Много ти благодаря. Еми, защото има алкохолна полиневропатия и така има болки, смущения в краката в резултат на алкохола. На алкохола и цигарите. Да. А пуши ли цигарите? Да, да. Пуши. Да. Детски е пушен. И сега? Цигар и алкохол. И сега, когато трябва да го оперират, нещо е станало там, не го хваща, може би опойка ли, какво става и се дига гърстия. Ма не, 2 дена няма лекари. Няма лекари 2 дена въобще, нали, събота и неделя, 2 дни. Обаче това нещо, явно, че организма в някакъв форма на делириум ли така, нали, е спаднал през тази нощ. И те си извикали веднага, нали, там сестри. Така са звъннали, защото той искал да маха това нещата. Това е алкохолна зависимост. Да, точно. Да. И добре, аз не съм лекар, нали, така си обяснявам. Нали, един мой съсед така
Кажете. Аз искам да благодаря на Бога, веднъж брат Панчо, като бяхме в дружба и вече свършила беше църквата и като излизаше вървеше след мен и вика: Бог иска ти да благодариш непрекъснато за Бога, на Бога. И аз искам да благодаря на Бога за нещата, които не съм благодарила. Молихме се за Иван, където в моя племенник, където беше в, тук в болницата, ако си спомняте, от Ракбе. Той тогава не знаеха какво му е състоянието, беше пневмония, го изкарали, от Ботевград бяха го докарали. Мисълта ми, че след това открих рак на кръвта, лейкемия. И в токуда лежа там, дадеха му там всички работи, които трябва. И благодаря на Бога, че сега той е добре. Даже напълнял шехови на море, но искам да се помолим не за това, че той тръгна по пътя на Бога, ама така едностно, че каквото му говори, приемаше и попиваше. И тръгнал веднага, даже почнал да говори на неговите близки, на жена му те. Да, колко вярват, не знам. Не е така, Бог... първата любов. Обаче сега ми вика, викам, ти знаеш, че трябва да се венчаете, да се направите с жена му това, което трябва. Съм казал. Той ми вика, за това да се помолим. Той вика, тя не иска да ме слуша. Вика, моли се и ние ще се молим Бог да я вразуми, да се съгласи, да се узакони. А както ние с мъжа ми, аз на всички говорих преди 5-6 години, да се узаконяват, да се узаконяват. И когато разбрах, че ние не сме се венчали с мъжа ми, и почнах да се моли аз така, както она е жена там, където мъжът е отишъл под дъбор на Витоша, нали, се е молил. Здравей. Той не е искал, усещате се, тя казва, колко тях не мога да го накарам, ама ти го накарам. Да, и благодаря на Бога тогава и мъжът ми. Нищо, че идва на църква, той викам, виждаш ли? Да, казвам се, виждаш ли, че ние не сме го направили. И той се връща, не иска, че сме стари, че ще ни се смеят толкова. Обаче аз също почнах да се моля като тая жена, викам, Бог, и ти го накари, ти знаеш как. И така направихме се в Ботевград, това се съгласи, Ботевград направихме венчанието, с документи всичко. И благодаря на Бога за моята сестра Пенка Петрич, едно село е там, тя имаше тумор на окото. И така я ликуваха, сега каза, че го няма, но стомаха я боли, не могат да открият от какво е краката й. Има някаква инфекция, лекарите казват, ама както не можем да открием откъде е. Да се помолим Бог да й прости, кой се грешила, тя е християнка. И така, искам да благодаря на Бога за мене, защото ме заболя крака долу. И аз съм говорила и на доктора, на джипето, за всички съм говорила, къде съм успяла за Бога. Дала съм му, той знае всичко за мене. Чудил се е как живея с това кръвно лекара, моето джипе, нали. Чудил се е, вика, ти до сега трябваше да си на скована, да не мърдаш, защото ми излизаше през очите кръвта, като ми е много високо. То 200, 200, ама не ми помагат лекарствата. И той се е чудил. И сега он е един ден отиде за кръка и той вика, дай да ти направим изследване, ти тук въобще не идваш, нали, те трябва да правят изследване, вижте те им кръв. И като взема кръвта, аз отидах след това да видя какво е с кръвта. И той сега чете, това. И той вика, ама ти вика си за завиждане, бе, какво е това вика, ти си за завиждане, всичко ти е... Чудесно, да изследвам. Всичко е нормално. Всичко е нормално, бъбреците, диабета, там черни дроби, каквото ме изследвал, там той ми не взема кръв. И аз благодаря на Бога за това, защото той го прави. Снаха ми вика, ти ядеш всичко, какво ти падне, не пазиш нищо, ядеш останали неща. Тя е недоволна. Да, ядеш това, ти си така, обаче викам, виж резултатите, какви си тя, викам. Тази непослушната жена, виждам една жена в национална носия с везена кърпа на главата. Но коя е това непослушна жена? Дето не иска да се венчае. Дето казва сестрата. А това дете, какво е, момче ли, момиче ли? Момче, да. Момче. И вися, виж какво стана. Любовника на майка му не го иска. Да, и много беше. На няколко пъти го изгонва в 10 часа вечерта. За унази жена става въпрос, дето... Да, разбрах. Добре, да се изправим.
подарено Вселената, Отче святи и праведни, погледи на нас милостиво. Ние те молим първо за Валю, който е в най-тежка ситуация в момента, с чупен крак в болницата. Моля те да го докоснеш. Първо да докоснеш и да освободиш духа му. Той е над, който проявява срещу съпругата си, да бъде премахнат, да се свести, да се опомни и ако се е подиграл с тия джапанки, моля те да го вразумиш, да дойде на себе си. Първо да дойде на себе си и след това се молиме да вземеш ръцете и ума на лекарите, да им дадеш знание и разбиране как най-добре да му помогнат. Моля те да го освободиш от този демон на алкохолизъм и на цигарите, който се опитва да го съсипе. Ние те молим, Господи, да му прости всички грехове, неправди и беззакония, които той е извършил от малко дете до дете. Помилвай, Варю, Господи, прости греховете му и цели краката му и костите му. Господи, помилвай го, слава Тебе, мир дай, Господи, на дома му, на синовете му, на съпругата му, да здрави ли. Господи, мир дай в дома му. Моля те, Господи, благослови го и научи го да се вразуми за напред, за да не руши собственото си здраве и да не съсипва живота си. Милост, Господи, помогни бързо да се възстанови кръка му, да зарасне правилно, да няма никакво осложнение. Молиме те, помилвай го, молиме те, благослови. Господи, Димитър на сестра Гинка, моля те, благослови и голямия син, който е заминал за чужбина. Бъди с него, ръководи го, пази го, помагай му. Моля те за старцетска и нейния дом. Благослови я, моля те за Иво, освободи го, отърви го това робство на алкохол и цигарите, за да не съсипва сърцето си и здравето си. Господи, молиме те за този човек, който дойде, може би за първи път между вас. Той иска да бъде здрав и да си намери подходяща работа. Помогни му, срещни го, ти го познаваш и му подари най-добрата и най-подходяща за работа. Милост за сестра Елия и за Теодор, благослови сестра Елия. Очисти, Господи, и премахни болките по тялото и освободи, ако има проблеми от щитовидната жлеза, да работи нормално. Молим ти също за сестра Петя в Стара Загора, ли беше, ти знаеш, помилвай нея, помилвай и силвия, благослови ги, помилвай ги, цари краката й и мир и радост дай, и цари щитовидните жлези, Господи, не знаем защо толкова много жени в България страдат от това заболяване, не знаем дали това е поради радиацията или поради друга причина. Ти знаеш, Господи, но те молим тая причина да бъде премахната, ако продължава да съществува. Молим ти за брат Владимир, дай му съвършено здраве, мир и радост дай в душата на майка му, на баща му, на брат му, Господи, от това. От този порок, Господи, на хазарт, молим те за брат Тодор, изцери във ръците му, изцери и освободи го от диабета, благослови и другия брат Тодор, изцери нормално да заработят и бъбръци, и черен дроб. Милост за брат Христо и за всички деца, за негови роднини, близки и приятели. Милост за нашите управници. Милост, Господи, за високо поставени и за ниско поставени, които управляват България, кметове, ръководители, директори на предприятия, на училища, вразумявай ги, мъдрост им давай правилно да възпитават народа и да се отнасят, Господи, към по-нише стоящите, като със собствени братия и сестри и роднини. Благослови църквата си в България, опазени от пагубния ереси,
упазени от отклонение от Божието Слово, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да се държиме за Твоето Слово и за Твоите думи. Господи, защото небето и земята ще премине, но Твоите думи няма да преминат, те ще се изпълнят. Слава да бъде небето Ти. Благодарим Ти, Господи, и молим Ти сега, мили, от глава на глава. Укрепи здравето на сестра Вили, укрепи здравето на Таня и благослови си овете. Укрепи здравето на сестра ми, помилвай я, благослови я, сили дай. Господи, чуй молитвата и за дъщеря, и за внука, и за зетни. Помилвай ги там, далече, тая далечна страна. Господи, благослови ни и помилвай ни, сине Давидо, мили се за брат Иво, за брат Панчо. Амин. Молиме те, Господи, смили се за Емилия, помилвай ни и дъщеря и целия им дом. И като благословя всички Твои люди, смили се и над мене грешника, помилвай ми и сили ми давай. Господи, да продължавам. Да стоя пред Тебе и пази ме да не се отклона и да не тръгна по съветите на фалшиви учители, които се отклоняват от Божието Слово. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти, Господи! Слава да бъде името Ти! Молим Ти сега! Чуй молитвата ни, с която всички ние искаме да се помолиме. И това е молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче святи и праведни. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъборен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страдан, и бе погребан, и възкръснат третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи мъртвите, и царството му не ще има край, и Дух Светия, Господа, живоговорящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видение на Ичо, Греко, Словения. Аз нямам толкова. А? Нямам толкова, нямаш ли.
Не знам за Бойка ли каза, да? Ето се... А ръката е боли. Да. Да, това не ти казах за кола, открита кола с манивела от началото на 20 век. Нещо старо има, което трябва да забрави. Нещо старо. Или пак да се спомни нещо старо, стари грехове, да ги изповяда и други. Така да тази сестра Гинка, дето казва за родините и дето казах, че танк, част от танк се вижда да се движи. А за тази жена, която не иска да се жени, да се венчава, виждам една жена в народна носия с вязана кърпа на главата. За алкохолната зависимост на този човек, да отрича и да отсича, когато излезе от това състояние, да отрича и да отсича. Ама не трябва да има цигара, цигара и алкохол не трябва да има дома. Защото той като се завърти и там и види в хладилника, че има алкохол и не може да... Няма, но той сам си купува, иначе, слава Богу, няма друг алкохол. Дома нямаше. Не, не, не. Така за Иво, виждам един Иво, който зависим от алкохол и цигари на сестра. Виждам един автомат, който обаче не стреля, само стои прав. С... Ами войника, ама не се съпротивява нито на алкохола, нито на цигарите. Трябва да се съпротивява. Лесно ми е на нас да го кажа, било. Така. Като са вързани хората. За щитовидните жлези са болни поради греха. Ето, всички жени ли са грешни? Явно да. Ами аз за това, за във връзка с щитовидните жлези... Какво? По същия въпрос, ако видяхте за някакви духове... За щитовидните жлези, да, че са духове, да, не, не, пикива, да. Не от това. Не от радиацията. Не, ясно, ясно потвърждавам, че от радията. За единия брат Тодор, който е с бъбречни проблеми, да, да, и с диабет, диабет, виждам го да кара колело. Ами може би трябва движение, брат Тодор, къде отидето? Състезателно колело кара. Карай колело, ама внимавай като валя, да не паднеш. За брат Тодор Патриков. Виждам болид от Формула 1 се движи по писта. А това е автомобил състезател. По-полека кара, по-полека си. Ти си бързал сега и виж какво става. Да пази Господ. Така, за семейството на сестра ни виждам отгоре, така сякаш от самолет, една моторница се движи във водоем. Кара с... Ай Боже, да е домашна църква. Да ще да се навяваме. Амин. И за тебе те виждам в светли дрехи, с шапка на главата и отгоре държиш чадър. Ама не виждам да го виждаш. Може би от слънцето нещо. Това виждам. Съвсем ясно. Добре. Искам да кажа всички, че тук носим че за България много интересно, върху парите правят черна магия. Да, аз едно много интересно, самите пари наистина е така, петолетката и питат кой, защо ги кой прави тия неща, кой ги прави, защо ми са една жена, която време да държи 20 и неки пристива като октопод на главата. До нея е една жена, също бременна, без лице, а това е, казва, символ на смъртта.
Да, тук, ние се имаме тук в центъра на София, това си мога да кажа. Ама това е на 5 лира, като лепката, а на 20 лепката... Нови 5 лева. Тези, които са да сега, които ще чуят. А на 20 лепката, не знам колко много, на Народното събрание, стрела, на много, много... Масонски символи, аз го чекам, че по парите има такива масонски. Нека всеки от нас да се моли, Бог да разруши тия магия, ако наистина трябва. Трябва да извади стиковете за магиосни си купи. Трябва да се моли да разкръща. Когато за теб се молеше, а мидене нямат, обаче аз си мислях се за Моисей и Халев и даде голема благодат, когато ти се моли. Сила като на Моисей, като на Халев. Аз го гледах, наистина е. Пирамиди, там очи, не знам. Единия долар има такава окултна. Кое? Това е окултно. Обаче това не те засяга. Няма да ви това това. Не се плащите. Ние ще се молите, ние ще се молите. Мислите я. Сега какво да правим с торниците? На вторник отидахме, с брат Юри говорихме, това не е така, това не трябва да го... Добре, добре, съгласен съм, всичко е съгласен. И днес, като го слушам, той се кара пак старата песен. Но джихадистите са виновни за всичко, джихадистите... Ама за да има джихадисти, има грях. Защото ако не има грях, няма да има джихадисти. Кой управлява света? Джихадистите. Кой управлява? Путин ли управлява? Или това е Тръмп? Но Бог управлява бе хора. Бог управлява света и ако българския народ си гледа и слуша своя Господ Бог и пази неговите заповеди и изпълнява Божите, ще ни даде мъдри управници. Той, Бог. И те ще водят и целият народ, че благодейства. Така е записано. При мъдри управници народа благодейства. Обаче, ако народът е затънал в грях, тогава му праща зли такива управници, да го бият, да го тормозат и работите, и целият народ страда. Защо страда? Така беше и в Израел. А това, че така става с България, означава, че Бог обича България и обича българите. И затова ни наказва и ни бие. Но кой каза сега, че България ще бъде добре и той... Юрий ни каза, че ние, слава Богу, сме, поне сме много бедни и нас няма да ни закачат на тия джихадисти, защото не е много пари. Не, напротив. Не ни закачат, защото търгуват с оръжие на джихадисти. Трябва територия. Също така, обърнете къде станаха тия взривове, там по Париж. Ма не може да се подиграва с мухаме. Не може да се подиграва с Салах. Не може. Защото тия хора си вярват, че това е Бог. Това е техния Бог. И не може тук да дойде някой в центъра на София и да почне да псува Исус и да псува Бога и ние да му изживава право и да го прегърнем. Нема да го прегърнем. Така че те си виновни тия. Не искам да кажа, че да поздравя джихадистите, да кажа браво, че се взривихте. Обаче причината е друга. Причината е, това ви казвам, защото 40 души професори, германци и евреи, 40 души са създали едно нов ред в Германия, преди да се настроят германците против евреи. И са плювали против германците, плювали са германца, диваци, те са не знам какви, те са
верват в техната митология, те не са никакви и като се настроиха срещу тех и резултата е страшен. И резултата е страшен, затова ние не можем да проповядваме омраза нито против германци, нито против турци, нито против араби, нито против евреи, нито против руснаци. Не може да проповядва християнин омраза. Разберете ли? Не може да проповядваме омраза към никой. Защото и най-големите убийци Господ скърби за тях и иска да се покаят. Неговата воля е всички човеци да спасат. Това трябва да го помня. Всички човеци. И българи, и китайци, и всеки. Добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, на църквата му в България и в целия свят от сега и до века. Амин!